Продължаваме с потребителски теми. Какво ни прави впечатление? В страницата на един вестник откриваме две потребителски теми. За какво става дума? Веднага ви показваме от таблета. Ето вижте, Путин вдига цената на водката. Но това, разбира се, няма да го коментираме, защото то само по себе си показва какво е намерението. Но това заглавие си заслужава да му обърнем внимание. Ядем майонеза без яйца. Хванаха 8 продукта менте. Децата дебелеят от определен вид майонеза. Пробутват ни майонеза без яйца, но пълна с нишесте, захар и вода. Оказва се, че половината от изследваните майонези, маслеността е в пъти под допустимата 80%. Тя е средно 34,4. За сметка на това съдържанието на водата е щедро, като рекордьор с 81% има и такава майонеза на пазара. За всичко това ще си поговорим сега с Богомил Николов от Активни потребители и с доктор Сергей Иванов от Центъра по биология на храните. Добро утро! Добро утро! Какво всъщност има в майонезата? Защото това, което ни прави впечатление, е, че това е някаква смес между вода, нишесте и захар. А къде са тези яйчни продукти, които трябва да има в нея? Може би да почнем от там. Откъде? Ако отворим 10 готварски книги, да отидем в библиотеката, или 10-20 сайта с рецепти, да, ще отвориме сайта по-добре. Ще видите, че в сайта рецептата за майонеза е следната. Да кажем, чаша олио, 2 жълтъка, сол, лимонена киселина. Mm-hmm. Някои добавят и други подправки за вкус, примерно черен пипер, може малко щипка захар и така. Това ще намерите навсякъде. Това е традиционното възприятие за майонеза. Ама това не е обаче домашна майонеза? Да, това е майонеза. Разбирането за майонеза. Обаче, в магазините, на рафтовете, това, което ние измерихме, показва нещо доста по-различно. Олиото е много по-малко, вие го цитирахте като процент. Водата е много, повече от олиото. В повечето случаи е повече вода, отколкото олио. Яйцата липсват при 6 от 16 продукта. Заменени са с нишесте и захар. И оттам насетне още един списък от добавки, технологични добавки, най-различни, популярни като Е-номера, както знаят потребителите. Добре, доктор Иванов, да си поговорим за това какъв трябва да бъде контрол, защото сега хората със сигурност се притесняват дали трябва да си купат майонеза или не. Има ли опасност за здравето на хората? Въобще, какъв продукт е този, който ни предлагат на пазара? Ами, този продукт няма да отрави хората. Няма смисъл да ги... От паника за това. Да изчистиме това. Но да го кажем така, този продукт това не е здравословна храна. Това не е заради съдържанието на мазнини. Това е просто химически сбор от вещества. Това не е майонеза. Mm-hmm. Което ги се разпространява като рецепта в България. Аз слушах едни коментари как всичко от страна на контролния орган, от агенцията по храните, как всичко това е разрешено, което е вътре. Да, така е разрешено е. Но те, така най-малкото като хора, защото аз не мога да ги нарека експерти, но като хора, които работят в тази сфера, трябва да знаят, че тези разрешения, тези кавички разрешения неща могат да бъдат в определени ситуации и вредни. Добре, де, ма как пък да лишим потребителя от това да си купи топъл хляб и една майонеза да си намаже и да хапне подобаващо? Защо пък да го лишаваме активния човек, който иска да се храни така? Ма никой не го лишава. Създава се едно впечатление, че този продукт е имитация на онази майонеза, която може да си приготвиш в домашни условия. Значи, първо, майонезите са различни. Това е което... Аз не знам колко марки има на пазара, но поне така са не над 10. Не са както сирената. Нали? Сирената са стотици, тук са малко. И мисля, че сме обхванали всички най-значими, най-продавани.
Първо, има един такъв момент. Ефектът от нашите тестове, обикновено, е позитивен, положителен, защото много производители си променят рецептата, променят си състава в резултат от това, че хората вече знаят какво има в даден продукт. Тоест, ние най-много се надяваме на това. Също така се надяваме държавата да инициира в лицето на Министерството на земеделието създаването на някаква норма за това минимално изискване за майонеза. Нека да не е един. Значи ние не обичаме това, защото се връщаме в преди 25 години. Но той да е минимален стандарт. Както, примерно, белгийците имат такъв закон още от 55-та година. И той казва, минимум 80% олио и минимум 7,5% жълтък. Това трябва да съдържа. Ако иска, производител може да го направи и с 10% жълтък, нали, да сложи повече. Това вече си е негова работа. Въпросът е да има едно минимално изискване. Ама тези продукти, за които вие говорите, олиото и яйцата, като се сложат, продукта става нетраен. Той трябва да се от завода, да отиде в склада, от склада в търговската верига и от търговската верига в хладилните витрини и оттам в потребителя. Това е много дълъг път. Тогава тези продукти, които ще са трайни и ще се приготвят с заместители и с някакви други там съставки, нека да се наричат сос. Дресинг. Но не и майонез. Това искаме. Майонезата да остане запазено наименование за продукт, който знаеш какво съдържа. А пък иначе доктор Иванов може да ви каже, че има различни методи за съхранение, за запазване на трайността на майонезата, които не са непременно такива химични. Да, има такива методи и така, то е дори леко смешно, защото производителите са могли да минат без доста голяма част от тези номера, които тези технологични добавки, които са вложили. Просто се изисква малко знания по съвременни хранителни технологии. Не е изобщо било необходимо цялото на целия този букет от номера в майонезите. Става въпрос за зетата 220. Да, нали, за модифицираното нещесте, за гумите. Спокойно може да се прави сравнително трайна майонеза и без тях. Ама това трябва примерно да я правят големите търговски вериги и да я продават в някаква хладилна витрина и в рамките на един ден и след като каквото продадат и другото да бъде. Ами това е единия вариант. Но аз искам нещо друго да кажа, защото всеки път си говорим за контрола. Ама веднага ще скочат фирмите. Фирмите ще скочат, да, така е, но в крайна сметка за всеки продукт има пазарна ниша. Така е. Въпросът за контрола. А сега пак изненадахме контролните органи с някаква проверка и с някакви разкрития. И не знам защо те продължават да са изненадани при положение, че при тях са технологичните документации на фирмите и те много добре знаят какво се влага в продуктите на пазара. И както за всеки, както за всички категории храни, чуваме ни твърдения, че те гледат да е безопасно и носят отговорност за нищо друго. Всъщност, в Закона за храните ясно е казано, че ангажимент на контролния орган е да следи за спазване на това дали производителът е изписан правилните съставки върху етикетите. Той го прави това, нали? Не, агенцията не го прави. Защо? Това нещо. На мен не ми е известен нито един случай, когато агенцията по храните е проверявала съдържанието на етикетите съответства на реалното. Например, ако тази последната проверка не беше ли именно така? Коя е последна проверка на Българската агенция по безопасност на храните? За кое именно? За майонезата говорим. Тя не е правила проверка на майонезата. Имаше един. Насилено, може би, говорите. Не, говоря за репортаж, който имаше и правеха на това не е ли ваше, на активни потребители? Да. Това е наше, но не е на контролния орган. Ага. До сега контролния орган не е проверял. Никога, за нито един продукт не е правил. Те излязоха с позиция, така ли? Те излязоха с позиция, без да са правили нещо. Те казаха, че всичко е разрешено, следователно безвредно. Да, точно това беше. Значи, според нас, няма опасност за човешкото здраве, да. Въпреки етата, които са в... Според нас трябва да се
промени този подход, защото не е вярно, че всичко, което е разрешено, е безвредно. Цигарите са разрешени, а в същото време на всяка кутия пише опасно за вашето здраве. По същия начин е и с храните. Има много добавки, консерванти, някои отцветители, които трябва да бъдат информирания потребител, трябва да избягва. И това трябва да му се обяснява и да му се казва, въпреки че са разрешени. Нали? Защото понякога може да се злоупотребява и с количествата. Кажем, един консервант, приложен в вярната доза, е окей. Ама ако производител се застрахова и иска стоката му да има трайно 6 месеца, тогава вече този консервант става вреден за мен. И тук вече агенцията трябва да помага на потребителите. Нали, когато си говорим за потребители, в това число включваме и децата. Защото децата също потребяват майонеза, най-вече в сандвичи и така нататък. При тях най-вече. Нали, ясно е, че ако трябва да сме предпазливи за нас, за децата трябва да сме три пъти по-предпазливи. Съответно, детските продукти, нали, трябва да са подложени, според нас, приоритетно на мониторинг. Mm-hmm. Ако трябва да отиде да се направи една акция и, примерно, агенцията има примерно средства за 5 проби да вземе, първите две трябва да са детски. След това, ако остане за останалите. Още нещо има, което може да се направи сравнително лесно. Това е сроковете на годност. На тях се дължи, на големите срокове на годност се дължи участи и тази рецепта, примерно за майонезата. Заради изискването на търговските вериги, тази майонеза примерно да има срок на трайност 2 месеца. Mm-hmm. Сега това е доста абсурдно и се получава така, че търговците, които в случай не са, винаги се измъкват, не са фактор в веригата, задават един от най-важните показатели. А също време на този показател, говоря сроковете на срока на трайност, няма кой да го контролира. Дали той е постановен правилно. Примерно, желателно е да има, максимални срокове за трайност на всеки продукт, особено на те малотрайни, като кисели млека, примерно айрани, малотрайни колбаси, майонезата също в тази категория. А не защото в момента имаме такива абсурди, като майонеза със срок на трайност 2 месеца, айран със срок на трайност 1 месец и кисело мляко със срок на трайност 1 месец. Колко трябва да бъде, е въпрос. Ами това нещо зависи от рецепта и тук може би ще има спорове, но е желателно да не се остава всичко това в ръцете на търговците и в ръцете на производителя, който се стреми до година търговеца. Вие искате да има по-строг контрол от органа. Българска агенция по безопасност на храните. Точно така. Българска агенция по безопасност на храните не трябва да се измъква винаги, когато става въпрос за качеството на храните, защото те не могат да се раздават безопасността и качеството. Но тук и потребителите могат да въздействат силно, защото ако ние знаем, че един продукт с огромна трайност, примерно за майонезата, не е типично да има 2-3 месеца трайност. Това не е нормално. Следователно, аз като застана пред щанда и трябва да избирам, примерно, между два продукта, обаче единия е с трайност 10 дни, а другия е с трайност 2 месеца, на мен това трябва да ми говори следното. Този, който е с трайност 2 месеца, най-вероятно има два пъти повече консерванти, които не са полезни за мен. Следователно, трябва да избирам това, което е с по-малка трайност, защото при него е по-вероятно да няма такива консерванти или да са по-малко количество. Чувал съм, че има така проблеми с преетикиране на стоки. Примерно, може да изтече до 10-дневния срок, връщат го на производител и само слага един нов етикет. Това са вече откровено нарушения, нали, смисъл? Да, то трябва да бъдат хванати. Да, това вече е криминално действие. Но фактически в момента производителите могат да слагат какъвто искат срок на трайност. Те не подлежат на контрол. Така че това едва ли се налага като честа практика при етикирането. При саламите обаче се случва доста често. Чувал съм. Да, и аз съм чувал, затова ви го казах, понеже се отвори тема. Но поне си говорим сега за майонезата. Въпросът е, тук нещата явно ще бъдат така в някакви рамки. Но въпросът е дали продължава да има така от една страна притеснение на хората да потребяват този продукт, защото не всички имат възможност в домашни условия да си направят майонеза. Нали, при тая динамика на живота.
Ама не, ние не казваме правете си домашна майонеза, ние казваме избирайте разумно. Добре, какво казват активните потребители и хора, които се свързват с вас? Какви така сигнали ви подават най-често? За храните все по-рядко. В интерес на истината, преди 10 години имахме много сигнали за храни, сега все по-рядко се случва. Но аз знам със сигурност, че има голям резерв по отношение на това хората да избират по-взискателно. Mm-hmm. Има един такъв момент, нали, човек просто посяга, слага нещо в количката и не поглежда какво точно избира. И за пример ще ви дам обстоятелството, че тези 6 майонези, които не влагат яйца, дори не го крият. Това е отразено на етикета, т.е. липсва на етикета, да. Думата яйце. Но много потребители до сега не обръщаха. Не, няма и ячен прах. Няма. Нишесте. Просто съвсем друга рецепта, която е... няма характера на майонеза. Това вече е различно нещо. Но мисълта ми е, че изведнъж сега хората останаха изненадани, че няма яйца в майонезата, а те по-скоро не са обръщали внимание. И сега съм убеден, че те ще променят поведението си, вече ще гледат по-внимателно какво трябва да има. Това е директен удар върху производителите. Те свързаха ли се с вас след тази акция? Ма не, вижте, значи даден производител е свободен да произвежда такъв сос, който няма яйца. Това е негов избор. Mm-hmm. Въпросът е, че след като потребителите... Нали казахте в началото да мине като сос, като дресинг, а не да бъде под името майонеза. Да, така е. Но и от друга страна, дори да остане това име майонеза, ако потребителя е критичен и чете, той пак няма да го купи, защото той знае, че рецептата за майонеза е нещо друго. Добре, последни думи от Сергей Иванов. Не трябва да забравяме, освен това, и една така вече стара идея на министър Москов, която не мина за данък вредни храни. Mm-hmm. Една от възможностите за здравна политика в България е точно облагането с допълнителен данък на храни, които влагат подобни нездравословни и нетипични съставки, като примерно влагането на нишестета в най-различни храни. Защото това е придобило характера на епидемия. Нишестета се влагат в почти всичко. В салами, виждате, в майонези, в лютиници. Това... Продукт с широка потребност. Да, това е универсален, например, универсален пълнител. Подобни практики не би трябвало да се толерират. И тъй като основно те се правят за да се пести пари, в случая, може би, идеята на подобни храни, примерно с влагане на нишестета или с влагане на други компоненти, като транснаситени мастни киселини, да се обложи допълнително за да се уравновеси тази разлика. Да. Или обратния подход, да се намали данъка за другите храни, които не са вредни. Да им се намали ДДС, както направиха румънците миналото година. Обратен ефект. Добре, благодаря ви за този разговор. В студиото на всяка сутрин Богомил Николов от Активни потребители и доктор Сергей Иванов от Центъра по биология на храните. В разговор каква майонеза има на пазара, отговорът е повече от категоричен, такава, която няма яйца.